Здравейте! Ние си играем Clash of Clans. Това си е моя профил. От някъде месеци нещо го играя. Имах и минал профил, който се изтри. Да, изтри се. И почнах от начало преди месеци нещо. Ето ме. В момента ми правят само още 1, 2, 3, 4, 5, 6 оградки и хаос 7. Всичко ми е на макс. Сторейджите, арчер тауърите, каноните, уизър тауъри, мортър и артефакт. Ето вижте, не мога. Който не каза да правим версия. Така. Мисля да направя една атака за ресурси и нека да започваме. Направих още един клип на Майнкрафт, той отново се прееба хора, така че няма клип на Майнкрафт. Или пък може да започвам ново оцеляване, защото не знам. И сега се следвачим към Clash of Clans. Няма да снимам само на Майнкрафт, ще снимам много различни игри. Ако сте си харесали някоя, само напишете в коментарите на коя игра да снимам и ще снимам на нея. Общо взето. Не, защото само на Майнкрафт да снимам малко тъпичко. Не е тъпичко, нали, ама не предпочитам само Майнкрафт. И ми мисля да бия този. Така, той станха интересно. Ако някой иска, нали да сме малко е, но просто ме мързеше да търся рук. И аз съм в плевен актив. Кланът е много хубав. Ето ни го и лидера. Move за animation. Е, това ни е лидера. Добър е. Имаме и 121 лево и 119 лево. Дайте да видите най-силния. Това не е най-силния. Така че, ако искате да влезете в този клан, трябва да сте поне Танхал 8 и да сте поне... Не е сигурно, нали Танхал 8. Поне да сте 80-то ниво и ще ви приемат веднага. Нали, все пак този клан не е за слабаки. Знам, че аз съм слабак, ама се познавам с лидера от много отдавна и този клан е създаден от мене и него. И така че
че така. Ето вижте, тук има един Ивайло, който му е приятел и другите са се над 80 лева без ето този. Този пак му е приятел. Ето. Поне трябва да сте 80 лева, за да влезете в този клан. Аз ще ви приемам. Само трябва да напишете поканата си за влизане в клана. Аз казвам Франкенщайн. Вижте, ако искате да видите горе вляво. Франкенщайн. Пишете Франкенщайн приемлиме. Нали трябва да сте поне 80 лева, както казах. Пишете Франкенщайн приемлиме, моля те. И аз ще ви приема. Лидер ще ви приеме. Така. И какво да правим? Да ви покажа. Паднахме във войната. Да, пускаме и ларове. Всеки ден пускаме лар, но тая парфме нещо. Лидера не иска да пуска. Нали ще пускаме? Само трябва да се съгласим. Ето вижте. Тук задаме, вижте колко започнаха. Дам. Над 10 победи, вижте. Това просто цепи. И така. Смета ми се апгрейдва и последната мина. И че всички мини са ми на мак. Това ми е профила. Апгрейдите. Така. И нямам профила да пусна Танхаус. Това ми дава Танхаус 7, милиони и 200. Не е скъпо. Бърбаян кик. Dark Storage, Дрил ми дава също. Много хубави неща. Имам 4 билдъра и 326 диаманта събирам за 5 билдър. Нали, защото те затова са диамантите за билдъри, за нещо друго. Хора, ако почвате Clash of Clans, ще ви кажа нещо. Не си харчете диамантите. Диамантите се харчат само за билдъри. Веднага, щом съберете за билдър, го купувате и не си давате диамантите. Това е за тези, които започват, нали, малък левел. От начало, които започват, не си харчете диамантите. Защото ще ви потрябват. Ето, и освен това, за диаманти има, след билдърите може да изкупите това е много яко. За диаманти, 500 диаманти, след купите билдърите. Но след като си купите билдърите, можете да правите каквото искате с диамантите, защото няма за какво да си ползвате. Нали, за купуване с диаманти няма защо да ги ползвате вече. Ето го клана, плевен актив се казва, ако не разбрахте, нали, ако не сте видели, ще аз не съм казал. Плевен, чертичка актив, 7 левел сме, един от най-добрите в България, май кланове той, в България, като най-добрите. Плевен, ако от плевен, толкова не е най-добрия в плевен, нали? Аз съм от плевен и така. Какво да покажа, какво да покажа. Ето, ще ви прочета. Кланът е за активни играчи. Първата атака в клан битка се прави огледално. Дарява се само това, което се иска. Ако не спазвате правилата, ще бъдете изгонени безвъзвратно. Ако нещо не е ясно, обърнете се към лидерите и ако веднъж напуснете да завършване. Това го запомнете много добре, защото това са правилата в този план. Например, ако точно който си иска се дарява, ето арчери, на този ще му дам арчери. На той. Той иска дракон, няма му дам нищо така. И това е общо. Каквото се дарява, а не само вие да искате. Ето вижте колко дарявания са дали всички. Която бяха, ето вижте. Аз съм на 9. Взех 9 и 10 на 3 вече
ще ви покажа как съм бил 9. Той е лесно. Десите, коментирайте, абонирайте се за мен. Казах 80 левел. Франкенщайн приемиме. Аз ще ви приема. И ако искате да си на някоя игра, която ви харесва, само напишете в коментарите и до скоро!